шум за Стеф. Red Bull Street Style. Охо! 10 секунди, Стеф. 3, 2, 1, тайм! Вау, хайде! Петнайсет секунди! Добре! Айде! Дай се той! 3, 2, 1, Стеф! Добре! Оп, кросовър! Оп, кросовър! Пет секунди! 3, 2, 1, тайм! Второто излизане на Благо! Айде, Благо! Десет секунди, Благо! 3, 2, 1, айде Стеф! Третото излизане на Стеф! 2, 20 секунди, Стеф! Три, две, едно! Благо, ти си, аплодисменти! Аз мога да пляскам с микрофона, но се чува много, много гадно. Добре! Айде, айде! Стегни! 15 секунди! 10! 3, 2, 1! Тайм! Добре! 3, 2, 1 и съдите! Какво ще покажат? Окей? You ready? Go! Добре! Благо Стеф! Благо Стеф! Охо! И сега шамари! Момчета, дуспи! Нали? Ти ли го казва? Чай, че ми влезе от някъде. Има ли? Персонал, има ли пръчка? Има ли друга топка? Добре. Аз ще пръчка да взема, защото да не хъпи до топките. Добре, момчета, разбрат ли си кой ще е първи? Стеф, май си ти. Двамата едновременно. И добре, тия неща, какво ги правим сега? Това какво правим? Окей. Добре, значи оригиналният формат при такъв случай е по 20 секунди на човек. Ти ли си пръв? Нищо, братле, такъв е формата, така каза Андрю. Мисля, че нищо както и да е. Братле, ти готов ли си с таймера? Добре. Добре. Окей, 20 секунди започват сега. Ево. Секунди, Стеф! 3, 2, 1, стой! Спри сега, чакай. Чакай, пускаме твоите 20, нали?
Съдиите трябва да видят все пак какво се случва, защото сега батъл е малко по-различен начин. Готов си, нали? Сори, че така те секнали, братле. Имаш 20 секунди, които почват да текат сега. Покажи, че си по-добрия. Секунди! 3, 2, 1, хайп! Окей, 3, 2, 1 и съдите! Окей! Рекостоен бой, браво, момчета! Дуспа!